Казвам се Тихомир Стефанов и работя като ихтиолог в Националния природонаучен музей към БАН в София. Занимавам се с науката, която се казва ихтиология, която е науката за рибите, като така моята по-тясна специалност е с сладководните риби в България и на Балканския полуостров. Цялата ми страст към това, което правя в момента, тира още от по-рано възраст, когато бях силно запленен на книгите на Бърхард Чимек и на Джерал Дарл. Бях почти сигурен, че някой ден, ако не да работя, поне ще се занимавам активно с наука, която изследва животните. По-късно като студент бях силно запленен от птиците и така бях убеден, че някой ден сигурно ще стана орнитолог. Но в студентските си години се сблъсках с науката и ихтиология и видях колко много неразрешени и колко много неща има за откриване при рибите в България. За разлика от останалите гръбначни животни, рибите живеят далеч по-скрит от нас начин на живот, защото под водата малко по-трудно ги виждаме, което разбира се ни прави доста по-изследване. Ако ме пита някой защо се занимавам в момента с наука, ще ми е малко трудно да му отговоря, защото като бях дете, когато се занимавах с животни и така ми бяха по-интересни животните, не знаех точно какво представлява науката. Сега вече знам със сигурност защо се занимавам с наука. Един от най-простите отговори на този въпрос за мен самият, поради това, че науката работи само с факти, доказателства и неща, които човек може експериментално да докаже, да изгради хипотеза въз основа на различни доказателства и на експерименти, които могат да потвърдят или да отвърдят съответно това нещо. Единственият аспект от живота от живота ни в момента, който се базира единствено и само на сигурни доказателства, които могат да се пипнат, да се видят, да се чуят, да се измерят. Не се налага в науката човек да вярва на догми, на инфантилни писания и сказки, които да няма никакво покритие за тях. Това е нещо, което в момента най-силно ме запленява и най-силно ме придържа към науката. Последната научна статия, всъщност, която написахме с един така по-голям колектив от учени от Чехия и Полша, касае едни древни рибки, наречени говедарки. Като статията беше доста интересна и самата експериментална част беше много интересна, защото ние всъщност показахме, че на континента, в Европа не се среща само един вид говедарка, ами в рамките на този вид всъщност има един комплекс от много видове, които са разпространени в различни части на континента. Което, освен от научна гледна точка, освен от научния интерес, който буди това като факт, всъщност има и голямо консервационно приложение, защото в един момент се налага да работим не с един широко разпространен вид, който лесно би могъл да бъде неглижиран от гледна точка на неговото опазване, а работим с една група от повече от 10 вида разпространени на различни места, част от тях напълно ендемични, т.е. обитаващи само един ограничен географски регион, което от друга страна отваря вече отговорностите, които имаме към тях, от гледна точка на тяхното опазване. Именно заради това считам, че последната публикация беше смислена.